Здравейте, ние сме Щурти с Митко Мишев и днес ще си търсим пак сървърчета. Не точно аз ще създам. Аз ще създам сървър. Така. Само. Така. Може би на Clash Royale 6 плеера. Create mod. Така, Create server. И сега чакаме някой глупчо да се хване. Знам, че малко страшничко изглежда. Не страшничко, просто такъв е ефекта. Харесва ми. И балончетата много ми харесват. Ама сега просто обичам с ефекти, не знам защо. Аз съм ефектен човек. Дефектен. Аз съм дефектен човек. Дефектни хора. Ние сме дефектните хора, да. Ние сме дефектните хора, да. Малко бавно зарежда. Така. Извинете. Просто играта ми много лаги. Малко много лаги. Добре. Започваме. Да видим кой глупчо ще се присъедини да го изгоня. Кой първи сигурно ще казва Стив. Естествено да. Аз съм. Бах ти. Бате, това за ядила. Няма да играм. Защо? Защо ви? Нет! Разкарайте се! Гадни мръсни крики! Гадни мръсни! Не! Защо? Не! И си търсим сървър, не мога повече. Понижение от крипъри. Защо така? Едно от 6. О, какво сладко коте. Я да види какъв сървър. Какъв тъп сървър. Какъв смотан сървър ще се падне. О, не, хора, не мога. Не мога. Просто моите игри малко бавно зареждат. Нямам приятели. Сега трябва да си създам вярно сървър.
създам на друг свят. Да, паца. Паца, каца, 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 каца. Айде бе, Зайо, излез тия моркови, да ме направи. Тихо. Само да спра клипа на малко. И здравейте, продължаваме. Така. Ходих до едно място да свърша една работа. Така. Чапаца, карава, дага. Искам някакъв мод да му сложа. Не, без мод. Колебая се. Ще му сложа... О, да, ще му сложа един. Добре. Ресурсите. Ари, бе! Игра нещо не искаш ли? Игра толкова я мразя направо. Писнал ми е живота, честно казвам. Така. Отвори се. Браво. Чапаца, каракалака, до. Добре, докато заредиш, ще спра клипа на пауза. И здравейте, това много бавно зарежда пак. Не знам да го спра или да не го спра. Просто съм много досаден. Така да се каже. Така, браво. Да, надявам се. Някак си много готино изглежда. Някак си детинатно не. Нещо на блокчетата им няма. Вижте. Някак си изглеждат като в трейлър. Като в трейлъра на Майнкрафт. Аз броня имам ли? Извинете. Ще сложа отвора за невидимост. Да стресна някой. Колебая се да влезна ли в някоя сграда, да не влезна ли. Еха! Тук светлината е много остра. На всички къщи е така, но все пак. Али бе. Еха. Какъв е този блок? Искам да ги щупа всички. Защото съм гадняр. Това не е голдблок, бе. Ото голдблока майче е такъв. Не. Аладин може да е заредил.
нещо. Тунел. Паркинг. Странно, все по-странно. Странно, все по-странно. Все по-странно. О! Ама, това е тази къща. Вътре има ли нещо? Или просто е така? Чакай. Бах ти тъмното, бе. Ма това е много тъмно. Нагоре! Нагоре! Чупи, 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 чупи. Нагоре! Тук е. Даже и прозорци имало тук. Ей, че нахална работа. Тук има ли някой етаж? Нещо има ли на някой етаж? Или то всичките са си такава. Сега, Боже Господиче, Боже Господи. Аз хора по най-високото места. Ема ли още? Това колко е? Височко. Това е много височко. Ото света да се вижда така. Ужас. Скачай! Уау! Боже! Нещо са непознатите мапове. Ама си никой ли? Никой не знае. Това е края на градусията. Извиняйте ме за малко. Чакайте. Извиняй за малко, ще намаля. Мраза така си край с всичко. Хора, още малко ще приключвам. Още малко ще приключвам, само да влезна в джакузито. Но това па не е джакузи. Така има така, нищо. Бедна работа. Бедна работа. Така има така. Кучешка къщичка. Сега ако някой ме да влезе. Няма ли някой да дойде? Да направя някой да лъж. Ами хора, мисля от тук да скоча и това да е всичко за днес. Няма да е толкова високо, не е толкова. Ох, вече ме хвана страх. Някъде има бийкън. То това е колкото бийкъна. Малко по-ниско, но нищо. С мен не става високо. Така. Не. Ох, нов опит. Не, аз искам на там да скоча, да падна направо на земята. Патка! Мали я размазка.
И хората, това мисля да е всичко за днес. Чао!